Малки люди, вероятно си. Благодаря ти. Добра, че на всички за мен си сте чест приятели. Аплодисменти за Галена. Обичам те. Благодаря, сестра. И аз обичам теб, обичам цялата твоя фамилия. Поздравявам ви, невероятни сте. Може ли да изпеем заедно, готови? Трябва да сме, не трябва да се сме, не до мен.